Виж морето, ще стрибаме утре. Гледай на там, мамо, виж. Завали утре дъжд. Да, виж морето, мамо, виж. Моренци, мамо, плажа. Естетик. Много пари? Духа и много гуше, стига бе. Не е духа, бе. Духа. Виж какъв убав пул. Да. Колко е убав? Ето година тук. Sun's again ready. Значи аз откакто съм тук, след този жълтия хотел нямаше друго застроено. Последно е този жълтия големия, дето беше там. Това като... Виж, това точно като манастир. Виж, те постоянно влизат и други се качват. Да. Ми чакам около нас пика и оттам ще стигна на обрат. Сега ще откача толкова много. Те бъдат откача толкова много ли? Едно какво? Много? Не много. Не. Къде се качва? Ще обръща се, гледайте. Оле, що? Тук бяме. Стига бе. Да, сега ще стана навън. Маша, браво, да. Браво, мамо. И пак послушам тук. Не знам, да съм свободен. Искам много чакай. Тук